Здравейте, уважаеми зрители, намираме се в Карлово. Изборният ден започна нормално и в община Карлово, и в цялата област. Пред нас е заместник кмета Розалин Петков, заместник кмета на община Пловдив, който, знаете, е родом от Карлово. Господин Петков, с двете бюлетини ли гласувахте? Не, само с едната, за президент. Защо не гласувахте за референдума? Защото не ме интересува. Не се вълнувате от референдума. За какво гласувахте днес, когато пуснахте своята бюлетина? Гласувах за това България да се развива правилно, евроатлантически, да продължи нейния път спокойно, да няма разнопосочни идеи и мнения от правителство и от президентство. И в тази връзка, тъй като сте родом от Карлово и имате доста обществени функции тук, какво пожелавате на съгражданите си в този ден, когато е толкова важен и съдбовен за страната ни? Първо да са живи и здрави, успех в работата, в семейството и да гласуват разумно. Сега камерата на Карлово ТВ се насочва към госпожа Недялка Зоева, която е председател на коя комисия в читалището, госпожа? Девета. Как започна изборния ден при вас? Съвсем нормално, на време беше отворена. Избирателната активност за сега е добра, очакваме. Можем ли да кажем към сега е около 11 и нещо, каква е избирателната активност като процент? 170 човека. От колко секции? От 758. Това е една от големите секции. Голяма секция, да. Има ли при вас подадени нарушения за сигнали и за престъпления? Не, за сега не. Съвсем нормално протича изборния ден. Обяснете ни, изборния ден привършва в 8 часа вечерта, в 20 часа. В 8, обаче ако има отвън още избиратели, събираме картите на тези, които са отвън. И изборният ден продължава до 9 часа. Ако не успеят да гласуват, връщаме картите. Вие гласувахте ли вече? Не съм още, защото трябва да отида на друго място и се двумя дали тук да се гласувам с декларация или да отида на местото си, но явно ще е тук, защото... Благодаря ви, лека работа ви желая на вас и на цялата комисия. И да гласувате. Господин Хмете, за какво гласувахте днес? Аз гласувах за това България да бъде силна държава с свободни хора, духом и свободни хора да вземат своите решения за развитието на България. Гласувахте ли за референдум? Не, не участвах в това гласуване, защото този референдум за мен е опит на една бъдеща политическа формация да се прави реклама. Референдумите са сериозно нещо и не бих участвал в такъв рекламен фарс. До момента няма изборни нарушения в общината и в града, нали така? Да, нямам информация да има такива. Ако има, аз ще бъда известен и съответно чрез мен и чрез колегите, които се занимават с организацията, ще знаете за тях.